Миналата седмица в Ники Кънчев под наем ви запознахме с Рада Якова. Момиче, което открива своето призвание в рисуването. Рада е на 31 години, завършва графичен дизайн в Австрия и вече може да се похвали с няколко представения на свои картини. Тя взе Ники Кънчев под наем, за да й помогне с организирането на нейната първа голяма самостоятелна изложба в България. Искам моята изложба да има съвсем друг характер, друго излъчване, да покаже нещо ново. Искам да направя парти, на което всички хора така да се радват. Наистина да бъде нещо различно и оригинално. Организирането на изложбата обаче е силно затруднено от ограничения бюджет, с който разполага Рада – 500 лева. Ники Кънчев и осигури експерт, който прие предизвикателството да направи цялото събитие така, че то да се превърне в максимално ефектно парти, което Рада да запомни завинаги. Много работа, малко време. Сигурен съм, че резултатът ще бъде перфектен. Рада ще бъде много доволна. Аз ще бъда доволен от своята работа. Така, стискайте палци. Вижте кулминацията на случая с Рада сега. И така, дами и господа, намираме се в изложбената зала. Картините вече са подредени. Остава само половин час до началото на самата изложба на Рада. Самата тя в момента ми се струва доста притеснена. Аз пък искам да погледна вътре в изложбата, отвън, в партии, така, мястото, дали всичко е на лице. Дали нужното настроение ще бъде създадено от Чочо и от неговия екип, диджея, дали ще пускат точната музика, дали роднините и най-вече, най-важно, дали самата Рада ще хареса нещата, които Чочо е подготвил за нея като една артистична програма, като един такъв хубав привкус към нейните картини. Можеш леко да я сложиш така, да седнеш до нея, но в никакъв случай да я опираш и да блееш. Значи това е нещо много специално, много съкровенно, така го приемайте. Нали знаете, кръченцата настрани, дами сте все пак. Да. Ако няма някой на масата, също използвайте, импровизирайте просто. Ако можеш да я качиш, можеш сама ти да си я гледаш. Значи, приемете, че това е етюд и трябва да си изиграете добре етюда. Това е една от актрисите, която ще изпълни ролята, така наречена, на венецианска статуя, за посрещане на гостите. Сега покриваме лицето с бяло, тъй като трябва да се слее с костюма, който ще облече. След това с много обемни и масивни движения трябва да приветства и да посрещне гостите, които ще пристигнат на изложбата. И така, това е. Вълнението в момента е огромно. Това, което ще видя, това, което ще видят гостите, не знам какво да очаквам. Не очаквам нищо. И затова съм още по-развълнувана. Здравей, Ники! Честит празник! Благодаря! Чочо, честита изложба! Здравей! Много! Айде да видим. Айде да видим Чочо какво е направил, дали е направил нужното настроение. Показвай ни всичко. Опа! Двете венециански бели статуи. Hello. Можем ли да ги пипаме? Може, само да не се щупят. Така. Супер. Така. Ако обичаш. Сега тук забелязвате нашия артистичен директор. Да. Ади. Тук и аз статуя. Абсолютно. Ти можеш до картините. Ти си като една картина, така че мисля, може да се наредиш до картините. Штъркелите са много добри, масичките. Там си са квоти. Блокмасата е добре. Притесняваш се как ще мине. Музиката чувам, диджея. Да. Подвижните манекени. Родителите ти. Кетеринга това. Абсолютно, да. Всички Те вече ме чакат. Гостите вече, някои от тях са тук най-близките. Да. Най-нетърпеливите. Как мисли, че ще се приеме самата изложба като цяло? Мисля, че всички ще са изненадани. Май това не очаква и нищо се разпростира вече много надалече. Изненадата е повече от положителна. Да не казвам, просто цяла приказка е тук в момента. Ади, какво ще кажеш? Допада ли ти идеята за статуите? Много им се възхищавам. Аз толкова време на едно място не мога да издържа никога просто. Добре, значи сега твоята роля ще бъде да седиш като следващата статуя, като артистичен директор, да
дадеш лайт мотива на всичкото, което се случва. Ако обичаш... Да посрещам гости. Да посрещаш гости, да. Ама викат хостеса, а не арт-директор. Ти ще продаваш всичко, което е вътре. Аз так му мислех, че съм се издигнала и айде пак. Айде пак. Така ще се облегна ето тук. Да, Да, идеално. Заповядайте, заповядайте. Изложбата е тук, заповядайте. Заповядайте навътре, Рада е в градината. Здравей! Радвам се за тебе. Благодаря ти много. Леле, Мария. Et les autres voient pas qui tu es. Trop sensible, je sais. Moi aussi, ça a failli me tuer. Être sensible, c'est vrai. Et les autres voient pas qui tu es. Аз съм възхитена. Наистина съм изненадана. Има ли си такава изложба до сега? Да си изненадана и да ме харесва. Да. Това ли ти е най-готината изложба до сега, така или поне най-изненадващата? Ами да, аз смятам всяка да има някакси нагоре да върви. А съжаляваш ли, че ни възложи задача? О, не, в никакъв случай, не. Това е най-важно. Ще пожелавам да бъде на Женевското езеро, в езерото. И да ни покани. Плуващи русалки и Ники Кънчев може да го пускаме отгоре. Да. Добре, той ако дава. А видях Рада, която сияеше и очаквах да бъде точно така, защото Чочо е супер професионалист и си е свършил момчето работата така, както трябва да направи. Здравей! Да искат всичко да заснемат. Едно от интересните неща, които се случиха на тази изложба, са двете венециански статуи на входа, които са в изцяло бял цвят. Също би интересно нещо и за самата Рада, и за самите гости е живите картини. 5 актриси разхождат из градината на галерията. Идеята ни беше да изнесем част от изложбата извън самата галерия, в градината. И това се получи доста интересно. Хората са на влизане бяха малко стресирани, което показва, че са изненадани, а вече са щастливи, усмихнати, стоят до самите картини, дори се снимат някои от тях, заедно с актрисите и картините, които носят на наша страхотна художничка Рада. Така че мотото "Не очаквай нищо" се превърна, според мен, "Очаквай всичко". Аз много харесвам този начин, по който е представена изложбата, защото изключително много импонира на натюрела на Рада. Крачката извън мярката, превръщането на показването на картините в действие, в перформанс. Тези прекрасни момичета, които поднасят почти персонално картините на вниманието на всеки един от посетителите и излизането им от галерията, това е превъзходно, това е толкова неочаквано. Толкова, аз бих казал, че е стряскащо, защото за първи път виждам по този начин поднесена картина. И започвам да ги гледам по различен начин. Така че благодаря ви, това е страхотно. Това, което видях, това, което Чочо е сътворил за мене, за тази изложба, е страхотно. Навън момичета, прекрасни, елегантни, носят картините. Мисля, че и зрителите са, гостите ми са очаровани от това, което виждат. Това е наистина нещо различно, нещо ново. Всички коментират, че не са били на такова парти, не са присъствали на нещо подобно. И се надявам наистина точно така да го запомнят с нещо различно. Аз ви благодаря на всички. Благодаря на Йово за предоставената възможност, на баща ми още веднъж и на екипа, който направи това прекрасно парти за мене. И сега моля, нека да се почерпим с чаша вино. Заповядайте. Аз си мисля, че изпълнихме желанието на Рада. Дори тя остана доста изненадана от крайния резултат. Идеята да превърнем това събитие в нещо вълшебно, в нещо различно, в нещо креативно и екстравагантно. И я постигнахме не на 100, на 150%. Това разбирам по реакцията на гостите, които пристигат, по реакцията на самата Рада, на нейната майка, на нейния баща. Така че мисля, че
Всички свършихме перфектна работа и благодаря на Рада, че е толкова луда и че е артистична и креативна, за да може да си позволи да измисли и да предприеме такова нещо. Рада да те поздравя и аз след официалното откриване. Много хубави неща казаха всички. Поздравявам те с идеята и да ни вземеш под наем. Така че успех и се надявам това да ти остане. Много ти благодаря. И аз се надявам. Много благодаря Чао. за всичко хубаво. Екипа на Ники Кънчев, аз съм много доволна, много щастлива. Радвам се, че го повиках. И много му благодаря. Беше добър урок за мене как да се остави в ръцете на някой друг. Радвам се, когато хората правят една крачка, правят първата крачка. Много от българите се седат, се мърморят, се завиждат. Това що, онова що. А Рада ни потърси с отворено сърце. Ние дойдохме, седнахме, поканихме Чочо и сега отвън има една страхотна атмосфера, една страхотна изложба с тия картини тук. Мисля, че това ще остане незабравимо за Рада и за нейните гости.